На това дължето го задарихме, Саш. О, лед. Не мога да кажеш, дай да се качи пиле като бърде, искам да умирам. Неко батър, въобще му удари, ти въобще не знаеш какво става бърде. Дайте по това за бърде. Парзали колата не даваш 200 км. Да. Горе парзали за моята веста. Това го казва Иван, който казва, тук не мога да вдигам достатъчно голяма скорост с Мат Ауди и Subaru, мат. Да, бат, ние се движим в диапазона между 50 и 60 мили. Да, бат. Да, ама това буксува, бе, човек. Защо буксува, бат, знам, че всеки момент мога да тръгне към някой да го ми извадя от контур. Иван ти извади от конта, ли? Иван, да виж мене какво ме тиката водиш, покугаш. Ето хубаво, не дай да горе да забой някакви по-широки, бат. Да, бе. Горе да си видя смъртта, бат. Тук, бат, да ви видиш съчката. Къде ще се бия в колата. Кола 4x4 как си мислиш, че се караме, човек, с 30 се дрифти. Да, бат. Мисля, че не пият кола така, да не надолу ще е страшно. Аз съм долу не карам. Да, защото трудно се спира. Защото успехме там, където те не могат да тръгнат, брат. Те си пуснеш парното най-малкото. Защото те са тук, защото те не могат да скачат. То сега е добре.